членовете на Воинския съюз на Съветски, Българско национално движение Шипка. Аз като воин на Българското народно опълчение и достоен гражданин на велика, неделима и независима България тържествено се заклевам да бъда честен, храбър, дисциплиниран и бдителен воин, да пазя строго военната и държавната тайна, да пазя независимостта, суверенитета и териториалната цялост на нашето свято Отечество, да защитавам до последния си дъх свободата, достоинството и мирния труд и живот на българските граждани, да изпълнявам достойно и безпрекословно народните закони, военните устави и заповедите на своите командири, добросъвестно да изучавам военната наука и бранното дело, всички сили и средства да пазя народното имущество, и да бъда предан на своя народ и родина, да защитавам българските граждани и Велико Отечество от всички вътрешни и външни врагове, да защитавам страната мъдро, храбро, достоинство и чест, без да щадя своите воински умения и живот, следвайки заветите на нашите велики предци и апостоли на свободата. Ако наруша тази моя тържествена клетва и опозоря своята съвест, достоинство и воинска чест, нека ме постигне суровото наказание на закона и всеобщата омраза и презрение на всички българи по света. Този, който падне в бой за свобода, той не умира. Да живее велика, свободна и независима България. Закликте!